Така, здравейте хора! Аз съм... Кой? Аз съм Здравко. БГ. И така. Да, в момента правя клип с един мой приятел. Само това трябва да се махни. Ало? Ало? Ок. Викам затвори. Не. Така, сега това е кратко видео на интернет. Малко ще подсъкаме. Синглплеер и на Pay. Така. И аз викам да почваме да оцеляваме. Ще копирай, че ми служат. Сега какво правиш? На коя игра играеш? Интернет. Интернет. Ага. Какво представлява това? Аз тук съм се игра. Аз не знам от кой век съм играл. Не съм играл, че малко да се актуализира света. Слушай ма. Да, чувам те. А сега? Ох, как легва, как легва. Здравко. Кажи. Не знам как да се заглушава микрофона, когато ти трябва. Каква таска са на жили? Нямам място. Брат, някой е влезнал в сървъра ми, има бабна. Не мога влезна. Защо си го пуснах в интернет сървъра, бе, брат? Значи влез в Magma Craft, ако искаш после и ти влез. Бягаш пест, бягаш пест. Аре, пада на земята, бе. Фенерче. Сега трябва да си изчистя селото. Бау. Ари мри, бе. Копе. Не се опе, бе, закон. Fuck you. Ти пък откъде си се? Аре мри, бе. Дъртак. Нещо много си дърт. И падаш. Ти само можеш да не ти се снима всичкия екран, това знаеш, че е възможно. А ти знаеш, че докато снимам ми лагва. В момента мога ти кажа, че съм на 15 FPS. Там някъде. Трябва да се направиш настройките, на която игра играеш, защото... Как лагва, как лагва? Знаеш ли, що ти лагва, Да, брат? това ще е първият клип на интернет. Да, мислите, че съм се закупил? Не вярвам това. Безплатно е в Steam. Който иска може да играе с мен. Аз? От Steam ли си я взела? Да, бе, безплатно е. Аз ще я купя истинската. Ама не е то тя. Истинската е безплатна. Не, фък, умрях. Айде. Добре? Що ме така? Goodbye, my items. Зрън. Сега идвам за айтемите. Къде сте, бе? Къде сте, бе? Той бе, бат. Ах ти! Както ми лагва на 5 FPS съм, сега ще ми идват и 15 000 зомбита, 999 милиона, 1 милион 935. Не бе, ще ме убиеш, бе! Ах, бе, бате, почти умрях. Аз тук колко дърво съм имал. Аз, бе, бате. Да, няма нищо, че съм на 12 кръв. Имам рак! Оле, на 7 кръв съм, човече. Сега трябва да седя на едно място. Кога ще... Айде да играем мултиплеер после. Интернет ли? Да, бе. Ама хайди.
Хайде сега, защото съм на 9% кръв и хубаво, че залязва. Той е по-ловера, но много не ми трябва. Нали, следващия клип на интернет, когато играеш, ще науча как да си таковаш. Как ти го обясня, бе? Как да не ти бави, има си... Какво? Трябва да се направиш настройките. Да, то сега ще качвам супер многото клипове. Нали, знаеш, че и на Майнкрафт трябва да се намалиш чънковете на 2 видео настройки, за да не ти бави, когато снимаш. Да бе, на хората, ако трябваше им лагваш, им се къса. Не може сега и на теб да е така, ти едва ли ще те гледат. Ще ме гледат. Колко абоната имаш? Аз ти направих много абоната. Имам 13. Майка ти подкатапна. 13 какво? Абоната имам. Да, бе. Да. Мислех, че 13 клипа. Да бе, ти наред ли си? Всяко ми го дропнеш ака. 47. Моля се. Нищо не ми дропна. Брат, не мога да се логне в един сервер, баси. Надявам се да се чуваш. Няма как да не се чува. Защото в някои програми не се чуват хората. Гледай тук червена палатка. Човек от розова палатка направих червена. Брат, в моя сервер много съм се разбил. Ще ти го пратя. Добре, аз тук си осветлявам с фенерче, докато стане ден. Нали знаеш, можеш да се трошиш тук, какво ли не можеш. Ама само няма да трошиш, нали? Интернет е супер яката игра, човек. Оле. Гледай го това зомби, два пъти го ударих. Хора в сервера, баси, якото. Два пъти ударих едно зомби и то не се обърна към мене. Третия път, като го ударих, тогава се обърна. Не можа да цели. Брат, аре, влизаш в сервера, да? Не. Да. Аз сега играя интернет. Колко минути стана горе-долу клипа? 7. Добре, толкова ще са. По 10-12 минути ще са клиповете. Това ще ви кажа как... Забравих май да ви кажа, че съм на Windows 10. Надявам се, не съм забрал. Някой ще... Омага, имам помпа. Дето е на 24%. Няма що. С помпа. Помпа като помпа. И брадва като брадва. Каква е тази палатка? Тук с 20 000 брадви. Ще видиш на клипа. Сега ако не се чуеш, просто ще се ядосам много яко. Абе, тук още един към ти. Какво се случва тук, бе, бро? На 100% обаче е тъпан. Как лагва? Чакай, това не е моята къща. Ама аз искам в моята къща, бе. Това сега е моята къща. Сега това не е моята къща, имам базука. Надявам се, че успират вече този клип, защото... 9 минути и 12 ръста. Аре, бе, брат. Да, и между другото, повечето пъти по-точно, когато... защото когато завършим училището, ако го завърша с 5 или 6... Кой ти? Да. Ще качам абсолютно всеки ден поне по 3 клипа. По 4 даже. И това не е лъжа, наистина. Някой ми дойде натам.
Бро, 12 минути стана, нали? Не, 10 и 5 А. и 6. Абе, ти много и бързо искаше. Между другото, с тази програма, знаеш как се прави стрим? Да. Йеее! Аз правя всеки понеделник, ти. Какво? Защо правиш всеки понеделник, бе? Аз това мога да направя. И да не имам бая хора. Обаче малко аз нямам два монитора, искам горе, има още един, обаче не знам как да свържа. Ти къде живееш? Какво? Къде живееш? Кърджили. Лец. Сега, Далеч си, иначе ще дойда ти го направя. то... Можеш и от ти с- телефона да си гледаш стрима. Това знаеш ли го? Да, обаче аз ще го гледам от таблета. Само да не ми спре нета. Ще тук два канти. Да, хора. Може. Не, чакай, още малко има. Това е за яката помпа. Брат, надявам се, че ще влезеш. Да, ще влезем спокойно. Ти се успокой. Това пък какво е пидал? Как лягва? Брат, паднах от толкова малко и ми взе съвсем малко демидж, бас. Това за кръв ще си направим едно. Да, както ми виждате. И пия си почти 12 минути. А, 12. Така, хора, това ще е за клипа. Надявам се ви хареса. Абонирайте се, сабскрайбвайте се и чао!